С настоящото решение на Министерския съвет и проекта на постановление се осигуряват първо разходи в допълнителен размер по бюджета на Министерството на здравеопазването в размер на 6 374 930 лева за осигуряване на допълнително финансиране за попълване на бюджета на инструмента за спешна подкрепа към Европейския съюз с оглед изработването на въпросните ваксини. С решението на Министерски съвет ще се одобри участието на Република България в сключените от Европейската комисия договори за доставка на ваксини на територията на България от всички създадени и одобрени и регистрирани в Европейската агенция по лекарствата ваксини, с оглед българските граждани да имат достъп за безплатно поставяне на доброволно на ваксините, които ще бъдат достъпни за всички хора. Тук имаме всички, които са заявили, че могат да произведат одобрена от Лекарствената агенция за Европейския съюз ваксина, сиреч годна за прилагане, сме осигурили възможността по най-бързия начин да бъде предоставена в България, която и от тях да стане готова. Затова са и новите 6 374 000 лева, които влагаме в тази солидарност, за да можем да гарантираме безплатна и доброволна вакцинация на всеки, който пожелае. По най-бързия начин, в момента, в който бъде сложен на склад, ще доставим в България. Имаме пълната готовност за това, плюс възможността да бъде и поставена ваксината. С тази точка 13, която е 14 милиона лева за нови 17 000 флакона ремдесивир, тъй като нашите лекари в по-тежките фази го използват. Имаме още около 2000, които при заявка веднага заминават към болниците. И затова решихме да закупим още 17 000, за да имаме възможност всеки, който, повтарям, той се ползва само в болниците, защото се влива, да имат възможност да го ползват всички лекари на територията на страната.